Благодаря за възможността да бъда тук тази вечер. Много хубаво място, наистина. В тази хубава лятна вечер в Пловдив през октомври месец. Ще да се откъде да почна. Да ви кажа, ще споделя такива лични впечатления, тъй като общо зато не съм се спрял. Това обяснях преди срещата тук с приятелите и колегите, че вчера бях в Банско и Разлог, днес съм тук, утре вероятно ще бъда в Стара Загора, като ще се обсъжда проблеми, свързани с финансирането от новия бюджет, държавен бюджет на държавата през следващата година на културата и сферата на културата, евентуално на образованието. И трябва да ви кажа, че и тук в Пловдив имаме непрекъснато срещи, и миналата седмица, и по-миналата. И имам така натрупаха се доста впечатления, лично мои. Така че аз лично не съм изненадан. Има хора, които имам чувство, че са живели в епроветка и сега са ги пуснали в реалния живот и те открили колко той е драматичен. Аз нямам такива изненади, но все пак да ви кажа, от една страна такива срещи като тази, разбира се, ми дават много така позитивен импулс. От друга страна са много тягостни, извинявайте, ще го кажа. Тягостни, защото виждаме едни измъчени, убити хора. Хора, които са изграждали тая страна, които са дали много за нея, хора, които са били, когато България беше държава и беше страна. Беше субект на собствения си живот, на собствената съдба и на собственото си бъдеще. И те имат нещастието в момента да присъстват на рухването на всичко това. Това, разбира се, е опаковано в сладки приказки за евроатлантически ценности, за бъдеще европейско, за преход. Никой не каза преход от какво към какво, например, и така нататък. Разбира се, в тая ситуация човек като мене има тежка задача. Единият вариант е да седна и да ви разказвам розови приказки, грубо казвам да ви лъжа. И всички ще ме харесват. Ще кажат, този говори хубаво, мобилизиращо и така нататък. За съжаление, сред нашия народ има такова желание. Хората са толкова убити, толкова измъчени, толкова лъгани, че те действително са готови, знаят, че ги лъжат, обаче им е хубаво. И излезат едни такива мушмуроци на по 4 години разни и правят точно това. Лъжат ги сладко, те ръкопляскат, вие ръкопляскате, ставаме все победни, децата се бягат навънка и всъщност така се завърта политическия цикъл. Това е един от възможните варианти. Само, че за зло и за добро мен сме възпитали така да не лъжа. Съжалявам. И когато преди ще стане вече близо 6-7 месеца, даже малко повече, когато за първи път се съгласих още да вляза в тази роля кандидат за народен представител, нещо, което не можех даже да се представя в най-такива развинтените ми въображения, преди една година да речем, аз заявих ясно на Пловдивската организация, която ме номинира, че нямам никакво намерение да се променя. Ако някой очаква от мен да бъде нещо друго, в момента, в който стана примерно депутат, значи нещо се обърква. Тоест, или ме приемате такъв какъвто е, съм или кой откъде е, както се казва. И се опитам да спазвам това кредо и вече в качеството си на депутат, така че първо ще ви кажа двете приказки, какво можем и какво не можем. В този парламент, в тази политическа ситуация, тук и сега в България, 2017 година. Ами, почти нищо не можем. И това не звучи като оправдание. Просто искам да бъдете наясно. Не знам доколко сте наясно, още какво може да прави една опозиция в един парламент като българския, тук и сега. Огромната част от инициативите, законодателната и така нататък, се блокират от управляващото мнозинство. По много простата система, 51% винаги са по-прави от 49%. Каквото и да правиш. Посреща имате едно мнозинство, което не възприема абсолютно никакви аргументи. Абсолютно никакви аргументи, да не говоря, че една значителна част от тези хора са дълбоко некомпетентни и те не могат и да имат аргументи, защото просто не разбират за това, за което ни говорим. Това да речем в областта на образованието, в областта на
културата или в някои други неща, с някои малки изключения, разбира се, има и такива блестящи изключения, трябва да бъда коректен и честен и почтен. И това е много трудно да се работи в такава ситуация, защото в такава ситуация парламентът е място за водене на политическа експертна битка. Не може да водиш експертна битка, защото нямаш експерти, усещи, нямаш експертно мнение. Не може да водиш политическа битка, защото те под политика разбират скандали. България политика е равно на скандал. Не, политиката е сблъсък на идеи политически. Но среща политически идеи няма. И когато няма политически идеи, тогава липсата на политически аргумент се замества с децибели, с крясъци, с викане, с тропане, с диктат на мнозинството. Така си представят те политиката. За съжаление, голяма част от нашите сънародници и те така си я представят. Това е големия проблем. От друга страна, ние наблюдаваме от една страна първо блокаж по много законодателните предложения на БСП. От друга страна, няма какво да се лъжим. Ако някой си мисли, че положението на страната може да се оправи с приемането на една дозина закони, аз като юрист ще ви го кажа, няма абсолютно никакво значение. В България законите имат една единствена функция, тя е да не се изпълняват. Много важно да ги имате. В момента съществуващото българско законодателство, от тук нататък да не приеме който да е било парламент един закон, няма да се разбере, че не е прият нито един закон. Българското законодателство на хартия погледнато само по себе си никак не е лошо. Само че има една малка подробност. Не се изпълнява, не се прилага. Защото то беше, да кажа, че прието по желание на Европейския съюз. Друга приказката, защо така беше прието, кой наложи това, по какъв начин го наложи, защо ние не се съпротивихме и така нататък и така нататък. Сега има и друго. Дори да искаш вече да противопоставиш едни или други политически аргументи в уж парламентарната експертна битка и така нататък, да ви кажа, изчерпва се експертния потенциал в страната. Като цяло. Ако преди да ви кажа следното, имаше зла воля, но компетентна, в началото на прехода, 90-те години, сега има некомпетентна зла воля. Грубо казано, хората с акъл, с възможности, с разбиране на проблемите, или си отидоха по естествения път, или са махнаха от страната и минималното количество експертно така, качество в България просто се замина. То не участва в обществения политическия живот. И имам чувството, че това е съзнателно търсено. Това е съзнателно търсено. Аз познавам много читави хора и тук в Пловдив, и в София, и на други места, които са прекрасни специалисти и чието мнение никой не пита. Нещо повече, напротив, дори се отнасят враждебно към тях. Тоест, когато човек излиза с аргументация, с знание, с възможности, общото аргумент усреща е типа си много глупав. Това е нивото в България, за съжаление. И нещата ще стават много зле. Ще стават много зле, защото това не се разбира и има една враждебна култура да не се възприема такъв тип още аргументация. Сега, обикновено, вторият тип проблем на такъв тип събирания са какво ще правим с пенсиите, ще оправят ли образованието, как ще оправим здравеопазването. Ми няма да ги оправят, да ви кажа пък аз веднага. И няма да ги оправят, защото и ние негодно са се събрали някъде и са решили само да не ги оправят. И това е вярно, между другото. А защото сбъркан изцяло обществения модел, в който ние прибиваваме. Здравеопазването, социалното осигуряване, пенсионното дело, културата, всички тези сфери, те са свързани. Вие не можете да имате едната сфера да е добре, другата да е зле. Те са еднакво зле. И давам един пример с здравеопазването. Това е най-финансираната система в България в момента. Не знам ли знаете. А в момента още ще се финансира. Значи, ако някой ви каже, че там имало недофинансиране, това тъпо клише, както примерно и другото клише, входиране, като чуя за входиране на документ, ми да излезе през оградата директно. Финансирането на здравната каса, което се явява основният, така да се каже, институционален орган, механизъм, през който се направлява, така да се каже, финансирането на така начините клинични пътеки, друго безумие, се е увеличило над 4 пъти и половина, 5 пъти за периода от 2010 година до 2017. Да сте усетили нещо се оправило. Само в София има 57 частни клиники. Сега ви давам примера с Враца, който лекарите миналата седмица излязоха, ама нещо хората много не им повярваха.
Нали, помните, излязоха врачанските лекари, казаха, ние затваряме болница, скачкуваме, така, така, така. И ни хора задаха въпроса, а как там 15-20 години има три частни клиники на територията на общинската болница? Значи Пловдив е така. На какво основание това е така? Много просто. На основанието ще приватизираме ползите и ще национализираме загубите. Ние всички ще платим загубите, а групата рекати ще стават богати. Много е просто. Тоест, вие имате абсолютно деформирана система на здравеопазването, която проблема не е в едно, две или три елемента, които могат да бъдат оправени. Тя е изначално порочна. И е порочна при много проста причина, но няма, тук е другото тъпо клише, никаква политическа воля този модел да се просто да бъде зачерпнат и да бъде правен наново. Много е просто. Обявиха здравеопазването за търговска сфера, болниците за търговски субекти, самата здравна грижа за търговска грижа, т.е. за търговска дейност по смисъл на търговския закон. И що очаквате да е друго? Основната задача на едно търговско дружество да печели, а не да лекува. Ако може да печели от умиране на хора, ще печелим от умиране на хора, а не от тяхното оздравяване. Толкова е просто. И сега едни са плеснали така и казват, Боже, какво стана? Ми, какво стана? Стана това, което закономерно става. Също и в сферата на образованието. От една страна имате редуциране на броя на човеците в България. Грубо казвам, имаме 5 милиона население на територията. Даже мисля, че това е много. 5 милиона души имаме население. България има 57 университета. Тук сме в такава даже сграда. 57 университета. При лошия социализъм с 9 милиона души население и със съвършено друга структура на възрастовата структура на населението, България имаше 15 висши училища. Да, и с филиали, така да, 15. И българското висше образование беше качествено образование. Сега всеки сериозен ректор вечер казва да се затварят хубаво вратите, защото ще влезе някой куче и ще завърши. Ще стане и то студент. Очаквам в най-скоро време да ходим по къщите и да кандидатисваме студенти. Броят на завършилите абитуриенти е равен на броя на постъпилите в университета. Грубо казвам, всяко нещо, дето мърда на терена, става студент. Какви студенти са това? Какви студенти са това? Защо? Много е просто. Системата на финансиране на тази цялата система е дълбоко изначално порочно сбъркан. По същия начин, по който е сбъркан системата, да речем, на здравеопазването. Там парите следвали пациента, до гроба бих казал, а тук парите следвали ученика, респективно студента. Значи не е важно какъв... Забележете, хората създават организации или се обединяват в организации, за да постигнат някакви резултати. И оценката за качеството на тази дейност и на тази организация е на базата на постигнати резултати. Тук е точно обратното. Не е важно какво изкарваш на изхода. Важното е колко човечета ще влезат на входа и те носят държавната субсидия със себе си. И когато ти отидеш и скъсваш, да речем, 20 кълпазани, които са дебили абсолютно и мучат, тебе те извикат съответния началник университетски и казва, ти си риташ трудовата книжка, тия хора ти осигуряват заплатите. Ако се опитате обаче да закриете едно висше училище, ще видите какво чудо ще случи. Защото около него като свински черва са навързали една камара други институции. Има цели селищни системи в България, поради това, че е унищожена всякаква индустрия, там вече няма никаква алтернативна форма на поминък, те живеят от паразитиране около имитацията, наречено висше училище. Да не казвам градове, да не се обидят. Кръчми, бърдаци, който се сетите там. Субсидии и така нататък. И ако това го затворите, защото очевидно, че това висше училище е абсолютно излишно и паразитира, тук грубо казвам краде обществените пари, около него са набити една камара бизнеси, които живеят от това. И оттам, разбира се, и да не говоря, че цялата система на образованието е абсолютно несвързана с нуждите на обществото. Само обаче тук се излиза един интересен въпрос. А какви са нуждите на обществото? Тук и сега, 2017 година. Не мога да се разминете от специалности като дизайн, като психология, като, какво беше там, напоследък други такива красници на модата. Public relations и други такива албализми, нали? Тази зима в София гръмна топлофикацията. На бившия тец Трайчо Костов, се е известен като тец Исток. Оказва се, че цялата магистрална система на парното, което е на повече от 40 години, не е правен капитален ремонт. Оказва се първо, че А не е правен ремонт, и Б няма кой да го направи. Не просто защото не може, не иска, защото не може. Толкова много компетентни кадърни хора идват от техническите университети в България, че те не различават винт от болче.
Но те всичките са public relation или да речем компютърни технологии. А не мога да завинтете една кружка. И за това третия вопъл на така наречен български бизнес, за който мога да говоря до утре, що за чудна природа, дайте да си вземеме украинци, молдовани, българи от там, защото те били по-големи бодали от нашите и ще работят за 200 лева. Ще работят, ма другия път. Ще работят едно лято, както се каже във филма, те танцува едно лято и се хвана шапката, ще отидат на запад. Където отидаха и нашите деца. И където продължават да отидат нашите деца. Но защо се случи така? Много просто. България, структурата на българската икономика е структура на една примитивна развиваща се страна. Най-добрият случай. Ако се разходите по големите промишлени зони, тук Тракия и други, дето ни проглушиха ушите, и направите един анализ какъв е структура, каква е структурата на индустрията, която там е създадена, ще видите, че това е структура на индустрия, която е с ниска и средна сложност, техническа, и произвежда продукти с ниска или средна, в най-добрия случай, добавена стоеност. Грубо казано, това е икономика на отверката. Икономиката на отверката и икономиката на сведение на смръсни чершафи, другото име на туризма, не могат да създадат развита страна. Тя създава прислуга. Каквато ти е икономиката, такова ти е образованието, такова ти е и оттам здравеопазване. Що се очудвате? Що се очудваме? Всички ние. И от тук, разбира се, тъй като хората не са длъжни да знаят цялата тая сложност на системата и връзките между тях, ставайте ние и казвате, бе, вие там, до кога ще се мотаете в този парламент? Я отменете земното претегляне. Станете, избесете ги и ще оправим нещата. Как ще ги оправиш? Като си вкарам в един коридор от възможности преди 30 години, и няма сила, която да те измъкне от там. И оттук преминаваме вече във външно-политическата сфера, за която само ще кажа две думи, после ако искате ще говорим, ако ви е интересно. Ситуацията е следната. Европа, така начин Европейски съюз, който ни вкараха, в момента върви голяма трансформация, за която, разбира се, всеки експерт знае, но разбира се, български папагалски медии няма да ви съобщят. Поради две причини. Първо, те са прислуга, второ, некомпетентна прислуга. Даже не знаят как да лъжат, грубо казвам. Европа се претрансформира, концентрира, събира, както казва едно време княз Горчаков за Русия през 19 век. И това, което ще бъде Европейския съюз след 10 или 15 години, няма да има нищо общо с Европейския съюз, който в момента съществува. 20-та година кохезионната програма на Европейския съюз, грубо казвам, на раздаването на пари на калпак на хората от Източна Европа, ще спре. Това не означава, че парите ще бъдат изцяло редуцирани. Но ще бъдат силно редуцирани, поради това, че има воля от двете основни страни, които са донори на целия този процес. Германия и в малко по-малка степен Франция. Ще се отиде към вътрешна дълбока интеграция на най-първите страни членки и основатели на Европейския съюз. Бенелюкс, Германия, Франция, Италия и още една-две страни около тях. Те въздъхнаха дълбоко, когато Британия се изнесе от Европа и по този начин всъщност затваря цикъл. Всичко останало ще бъде само една хлабава периферия на Европейския съюз, в който попадаме и ние. Нали знаете, че има една такава организация, наричаща се Организация за сигурност и сътрудничество в Европа, ОСЕ. В нея участват даже, ако не знаете, Азербайджан и Армения, деца в Азия, деца комисията. Колкото те имат такво решение, влияние върху взимането на основни решения, толкова България в този нова конфигурация на Европейския съюз ще взима каквито да било влияние, ще взима каквито да било решение. Не, че сега ги имате. Но тогава ще бъдат съвсем, тогава ще бъдат официализирани, официално. И френски президент Макрон го заяви официално, да не би някой да се чувства излъган. Накрая млада бях мамо излъгах се, не знаех. Ще знаете. Приключва. Защо? Много просто. До този момент цялата структура на европейската политика в източна и югоизточна Европа на Балканите беше много проста. Ликвидираме им тяхната индустрия, изсмукваме тяхното компетентно, не толкова компетентно население, превръщаме тези територии в пазари за стоки с ниска и средна технологична сложност, което можем изнасяме, и също тая работа им даваме между 500-600 до 1 милиард евро, които са джобни пари, които, разбира се, знаем, че се кръпят от местните върхушки. Но по този начин си купуваме геополитическо спокойствие в региона. Това е България. Типична латиноамериканска диктатура, в която 100 семейства разпределят този ресурс. И въпреки абсолютно лицемерните приказки на български елит, без значение на разцветката, че колко те преживявали, че българските деца напускали страната, много са щастливи, че не напускат. По този начин една от най-важните клапи на социално напрежение се отпушва и заминава. Старци не правят революции. Исторически доказано.
старците гледат вече към другия свят, по-добрия. Така че... Там няма революции. Еми, поне никой не се върна да каже. Така. Поради тази причина, всъщност, ние сме изправени пред много неприятна ситуация, която даже гледам, че Борисов почна да се усеща, че май са ни сложили в тенджерата, като ние жаби, и почват бавно да увеличават температурата и в един момент се окаже, че сме сварени, без да сме разбрали. Така че някой бият, от кога може да казват, че има такъв процес и той върви. Разбира се, обаче, когато аз принули такива като мен и колеги кажат всичко това, това се казва, това е черноглесото, мизантропията на Христов, който не вижда нищо светло в нашето очевидно светло бъдеще и настояще. Светло е, защото има слънце и то не зависи от нас. Ако зависиш от нас, и него щяхме да откраднем. Но от друга страна, нарастват се повече проблемите, защото първо имате непроизвеждаща икономика, т.е. икономика, която не произвежда, както и модерно се казва, добавена стойност, грубо казвам, продукт, който да бъде разпределен. От друга страна, вие паразитирате върху ресурса европейския, който ни се дава по мило, защото са изтеглили големия ресурс от тази страна, човешки капитал най-вече, който, въпреки приказките за обратното, никога няма да се върне обратно в България. Няма, не се прожектира такъв филм. България не е Турция, не е Гърция. Турското икономическо чудо, една от причините му е турската емиграция в чужбина, която всяко лято минава по магистрала Тракия, виждате обратно. Българската я няма. Българската ще бъде, докато старците са още тук живи. И от тук е един от трите много важни икономически кита, за които много малко се говори, но всеки грамотен икономически човек ги знае. България се финансира от три неща. Европейски помощи, около 1 милиард евро. На второ място от това са парите на гастарбайтерите, които те превеждат в страната. Отчита само официалната банкова статистика, но всъщност с неофициалната, защото кой отчита 50, 100, 150, 200 евро? Това обикновено са такива тип преводи, които се дават на шофьора на автобуса, дай ги на мама на село и така. Говори се за 1,5 милиарда евро. Това са около 3 милиарда до 3 милиарда и половина лева. Това нещо издържа българите тук. А не, иначе чисто статистически, как оцеля човек с 200 лева? Но той трябва да умре още като ги е получил. Ама живеят, а кръчмите пълни. Да, на сопче, на кафенце, едно друго пълно. От този поток, ще спре. И нашите хора от Испания няма да се върнат тук. Каквото и да става, те тук няма да се върнат. И зоната се оголва. Стратегически изключително важна зона. България, не като държава, не като народ, като територия е много важна. Тя е много важна като територия. Грубо казвам, аз друг път съм възможно да го кажа. Не е важно да угасиш всички лампи тук в тази зала. Важно да държиш контрола на ключа там отзад. Е, България е той ключ. Който държи тази територия, той контролира всички останали. 4 от 5 стратегически коридори минават през тази страна. Тя е важна като територия. И започват все повече да ескалират напрежението. Мина се, не мина тази история с съседния град. Вчера стана случай да речем с цигените тук в Баня. Това ще се засилва във време. Защото какво правят цигените? Разбира се, цялата пара е в свирката. Те са гадове, които така. Всички знаят. Хайде погледнем от друга страна. Те от кого живеят? Те са неграмотни, те са необразовани, те не знаят български. Вече новите поколения, циганката от малката, дето е на 14 години, вече надула корема, баба е отива с нея в общината да й напише социалната бележка, защото тя е неграмотна. Баба и превоща социализма са били по главата и може да се подписва поне. И те се занимават с това, с което винаги се е занимавало едно домодерно население. Лов, риболов и грабителство. Ето тук има човек етнолог, ще ви каже. Чингис Хан, като е превзел Северен Китай и влязъл в Пекин, трябва да му обяснява 10 дена да не разрушава градовете, защото той не е можел да разбере като номад, защото трябва да има град. Тоест много хора се съберат на куп. Я да ги изколим тия, да се разрушим градите, да пуснем конете там и овцете да пасат. Тези хора не смятат, че това е престъпление, което вършат. Защото в техния кодекс на поведение на едно домодерно общество, това се счита за нормално. Минаваш, крадеш. Но това не е кражба, това е героизъм. И ние ще продължаваме да имаме все по-тежки цивилизационни търкания в това направление. И това не е гледане така. И сега разбира се, аз тук не мога да се скрива душата, за първи път да речем, поне в образователното министерство има разбиране за драматизма на ситуацията, за образованието на децата, защото публична тайна, че над 50% от постъпващите в първокласите са цигани. Те раждат, защото българските върхушки, без изключение за последните 25-30 години, са обърнали цялата система на откупуване от това малцинство, което вече не е малцинство, нали, за да си осигуряваме социално спокойствие. И вие всъщност създавате, грубо казано, анклави на престъпност,
на абсолютна социална изолираност, от които се откупувате, като им давате нашите и вашите пари. И когато вие спрете тия пари, те ще почнат да безчинстват. И тъй като тези пари обективно ще намалеш, като грубо казвам, къде ще ги вземеш? Вече обясних, защото каналите започват да се режат един до друг. И възниква питането, откъде ще дойдат. И ще тръгнат, както са тръгвали. И най-голямото, което се говори примерно за демографската криза, първо тя не е криза, е катастрофа, никой не казва две основни неща. Имаме катастрофа на раждането от страна на българското население, на държавотворния народ, българите. Циганите го нямат този проблем. Турците, особено в Северо-Западна България, те вече имат модела на нуклеарно семейство, което имат и българите, едно-две деца, и ние с тези хора проблем нямаме. Но с тази маса от хора, което пък вторично става и клиент на всякакъв вид пропаганди, включително и тук в Пловдив, нали? Което отговорната държавна власт не знае колко цигани живеят в Столипиново. Гледа в тавана и казва 80, 70, 100 и 10 хиляди, защото те флуктуират, те се движат напред-назад. Тоест, вие нямате дори контрол на движението на населението в собствената си територия. Камо ли по някакъв начин да го заптиш? Ако утре не дай си Боже, стане нещо. Това население, поради ред причини, е изключително податливо на такъв тип пропаганди. И, съжаление, този процес ще се задълбочава. Защото не виждам ресурс, не виждам разбиране за драматизма на проблема. Подчертавам, най-големият проблем на българското настояще в момента не е икономически, политически или някакъв друг. Тия работи се оправят. Трудно, криво, ляво. Германия е почнала 45-та година в средната страна, буквално, физически. Нали? Най-големият проблем на едно общество като нашето е неразбирането на огромния батак, в който е влязло. От всички българи. Не само от един друг или два. От драматизма на проблема като такъв. Той не се оправя като запушиш тая или оная дупка. Имате системен, тежък проблем. Нашия проблем не е икономическа криза или политическа криза или някаква друга. Имате угасване на една цяла цивилизация, на един цял народ. Нашия народ угасва. Всеки ден, по някакъв начин. Ако имате критична визия, ако почнете да гледате малко по-критично, ще го видите. Но разбира се, представяме, ни успиват буквално като наркотици медиите, че всъщност ние живеем в най-хубави всички възможни светове. Естествено. Винаги е така. Другия свят бил по-добър от това, така твърдат поне. Така, разбира се и проблема е, че този тип процеси, които ви описах, притежават едно много негативно свойство. Те се нарича мощен инерционен процес на деградация. Дори да се осъзнае проблема, дори да се осъзнае в неговата острота, дори да има експерти, които да създадат съответните адекватни програми за действие, дори да започне да се действа по едно, друго или трето направление, това са такива мощни деградивни процеси, че трябва много-много време, воля, систематичен труд, това да се по някакъв начин да бъде овладяно. Аз не виждам такова нещо. Аз не виждам такова нещо. Така че ситуацията е следната. Публична тайна е, че голяма част от проблемите на вътрешните проблеми на България са функция на външния фактор. Който ви твърди обратното, значи още не разбира от нищо. Никога в България нито една голяма генерална промяна не се е извършила отвътре от България. Винаги е била от външен натиск. Така е била руско-турската война, така е била 9 септември, така беше 10 ноември 1989 година. Така е в момента. Ние в момента просто убираме плодовете на това нещо. Голямата драма е, че българското общество не се съпротивлява. И на други общества са им налагали същите, че и по-тежки програми. Но те се съпротивляват. България не се съпротивляват. Българите не се съпротивляват. Като казвам, българите малко, нали, разбира се, обобщавам. И на второ място, за съжаление, нашия народ е с много ниска политическа култура. И тя се, и обща култура, която се срива все по-надолу. Грубо казано, лъжат ги, лъжат ни по един и същ начин. 35 години вече, 45 години, не ми, 25 години. По един и същи начин. Като опре нещата до, грубо казано, изчерпва се лимита на манипулация, вадат от съответния политически цилиндър поредния заек спасител, който да обере луфта на напрежението за следващите там 3, 4 или 5 години. Никакво критическо мислене. Никакво. Значи всеки среден българин, като влезе в магазина, ще се едва ли не ще почне да се кара дали хляба е вчера или днес и какво съдържа. Грубо казано, много важно храната. Но когато правиш политически избор, подписваш като селски кмет на празна бланка. Дай да ги видим и тие. Кой има да гледаш? Един ти не задаваш въпроса, бе, кого избираш ти? Какъв е този човек? Откъде е дошъл? Какво може?
Ми то от нас не зависи. Митът не зависи, това ще ни е живота. Никакъв. Тоест, липса на политическа на култура на политическа активност. И за съжаление, и с това ще завърша, тъй като съм университетски даскал и имам работа с децата, също така е нещо, което може да ви изненада точно в обратната посока, има лъж надежда. И знаете ли в какво състои това? Че лимита на тази система на манипулация вече е изчерпан. И най-младите генерации, не тия средните, най-младите генерации на прехода, тия дечурлига деца на по 18, 19, 20, 20 няколко години, в момента на тях не може да им взете с номера, че ние живеем в най-хубавия свят всички възможни, защото той вижда с какво живеем баща му, с какво живеем майка му, че той трябва да отиде, ще завърши тук нещо и трябва да отиде в най-добрия случай да мие чини в някой бар, защото по специалността си не може да работи с какво беше там, с пиар и така нататък. Тоест, от една страна му се говори едно, но грубо казвам, реалностите на куркащия стомах казват друго. И общо взето тия деца почват да схващат, че, така каже Вапцаров, комайни лъжат тия синковци. И вече идват не едно или две деца и от тук и от чужбина, които ми казват, абе ясно, че за нищо не ставаме. Ясно е, че никакво образование нямаме. Ясно ни е, че това, което го имаме, е абсолютно неадекватно. Кажете какво да правим, какво да четем, какво, на къде се ориентираме. Те започват да разбират, че има проблем. Той жабите разбират, че ги сваряват. Сега от тях зависи вече, дали ще изкочат от тенджерата или не. Благодаря ви. Да. Заповядайте, полковник Докторов. Чувствате ли, че ние много сме спокойни, не казваме спокойно, че по-бавно. Ела ви моля, първо, нека се разтревожим, първо, вие, нашите парламентаристи, социалисти, да замислят още по-дълбоко, че този народ се застава, както професор Вучков, казваме народа и защо спим. А да нека за друго от тук да започваме. Добрата с корупцията, който, ако ние го победиме, ще донесе парите, които ще решат много неща. Ето ще едва 2 ноември, където ние пенсионерите се дигаме на човека вид. Аз и за дружно тук да започнем да се преустройваме, да излезем да се опрем на народ. Тези истини трябва да стигнат до българския народ. Много ми моля, нека да ускорим проблема с нашия телевизионен канал. Нашата младеж, народа не знае с тия горчиви истини. Нека задружим, всички съюзи. Партия, ние сме да тази партия. За дружба това да го направим да променим, защото няма ето една гърца, пръщава и ликвидира децата и пробва всичко, народ е живе по-добре. Дайте да се обряме на народ. Много ли? Благодаря. Само ще кажа на нещо. Да, съгласен с всичко това, което вие казахте. Разбира се, има нюанси. Нещо за корупцията, защото сега е много модерно. За корупцията в България ще цитирам преди време сега министър-председател, тогава беше президент на Русия Медведев. Той каза следното. Ако за момент се представим, че ние елиминираме корупцията от нашия живот, държавата ще се разпадне. Корупцията в България не е някакво лошо явление, което е ограничено в някакви сфери. Българският държавен обществен и икономически механизъм във всичките му измерения е корумпиран. Той работи по този начин. Това е смазката му. Това е бензина му, което щете. Целият модел на економика, целият модел на рекрутиране на политически елит в България се базира на този модел. Че на какъв друг? България в момента има 700 000 души, които са вързани на държавната и общинската суфра. Такова чудо не е имало дори при социализма, където имаше близо 100% държавна собственост. Как става това навър? Ми осигурява си политически партизани, които ще гласуват за тебе. Има цели региони, които ако ти не гласуваш за съответната политическа сила, няма да получиш хляб, дърва и медицинско обслужване. Защото няма никаква друга икономика. Българската икономика не е нищо друго, освен и корупционно преразпределение на ресурс. Моделът е такъв. Така че, ако ставите на страна тия всичките приказки, които се разбира се само за наивници, че видите ли процес за корупционния орган, пък кой да го назначава, пък кой да го избира, други такива оперети, всъщност няма никакво желание за борба с корупцията. Знаете ли какво означава
наистина да иска да се борят с корупцията, да си направят самоубийство, се пука. Няма как да стане. Така че, да, както и да. Други желащи, че вдаха споведа. Професоре, вашето експозе ма накара да си измена коренно преамбюла. Първо, искам да започна с това, че като излязал дядо Петко Рачо Славейков от черната джамия и го чакали отпред журналистите и го искали да го питат нещо, той само ми сумтял и казал: не народа мърша. Ние сме сега в това положение. И вие също поддържате тази теза.